Детектора на MyLab Gold Monster 1000 е детектор за търсене на злато, тъй като той работи на частота 45 кГц, при което този детектор има дискриминация. Тоест, той ще ни казва по време на търсене дали предмета под земята, който сме засекли, е по-вероятно да е злато или черен метал. Визуално на екрана това изглежда последния начин. Имаме символ за злато и за черен метал, ако сегментите, които са към златото се запълват, то вероятно елемента, който е под земята да е цветен метал, или по-скоро да е злато, отколкото да е черен метал. Освен това, детектора има две програми за търсене, като програмите се сменят след този бутон. Първата програмка е затарска програма. По време на работа с тази програма, ние отново имаме дискриминация, но когато уреда засече цвета метал, той ще го дава визуално на екрана и ще издава звук. Обаче, като засече черен метал, отново ще го показва на екрана, той ще бъде запълнен в този сегмент, но няма да има звукова индикация. Как работи това? Ето, например, монетка от 200 тинки. Ето, виждате, запълва се сегмента близко към златото и чуваме сигнал. Сребърна монета. Отново така. Ще пробваме с златна монетка. По същия начин. Ето, примерно с двата лева. По същия начин. Така, ще пробваме сега с перон. Виждате, запълват се сегмента, но ние нямаме аудио. Тоест нямаме звук. Ето, примерно, е това за ключовете. По същия начин. Малко перонче. По същия начин. Ето ще хванем съвсем тенечко перонче. По същия начин. Това беше първата програмка. Втората програмка наричаме дълбочина програма. Тук отново ще имаме дискриминация, която ще се показва визуално на дисплея. Обаче звуково вече ще имаме само един звук. Както за черните, така и за цветните метали. Ето последния начин. Златна монета. Ще хванем и това пиронче. Ето видите. Тоест в случая, като гледаме дисплея, отново ще виждаме какъв е елемента подзмята. Дали е цветен, т.е. близко към злато, или дали е черен метал. Обаче само звуко, ние ще имаме вече един аудио отговор. Това бяха настройките на самия детектор. Освен това, има само две допълнителни. С едната ние регулираме чувствителността, ето сте с тези два бутона, и втората силата на звука. Нищо повече. Освен това, имаме индикация за състоянието на батерията. събран вид, детектор изглежда по този начин. Като тук сме сложили по-голямата сонда, отделно има и е по-малка сондичка. И тази е 5-инчова, а тази е 10-инчова. Напълним цената на уреда е 1695 лева.